your first place and work is presented to your Remastered Edition 3-5 Chat, Joanna Zimbora. Здравейте на всички! Днес в днешното видео сме с Йоана Жилкова, която е наша бикини състезателка, наша шампионка. Тя ще разкаже малко повече за нейните успехи. От кога занимаваш ти цяло с това нещо? Цяло вече четвърта година стартирам. Четвърта? Да, 2019 стартирах на шега, честно казано, и от любопитство и любов към спорта по принцип. Нещата се получиха още от първото състезание и така започнах всъщност. Да се занимавам сериозно всъщност да. В тази сфера. Реално в коя категория си там, нали сте на категории? Значи дивизията е бикини, а вече в категорията обикновено попадам при най-високите, зависи от големията на състезанието, на височина не измерват бикини. Да, категориите са на височина. На височина, аз обикновено съм или предпоследна, или последна категория. Колко си висока? 172 на състезание ме мерят, значи мерили са ме различно от 170 до 171,5. Това знаеш ли защо се получава? Доколкото знам и при изчистването на мъзлините спада. Да, между прешлените се губи водата. Точно, и се става на по-низко. И съответно и знаеш има разлика и в сантиметрите. Да. Затова не мога да кажа със сигурност, че съм в най-високата категория, просто зависи от моментната форма, състезанието и съответно. А като килограми? Като килограми, последно излязох 58, а някога стартирах, сега се сещам, 52 килограма с нищата го, да, преди 3 години. Как изобщо се запали по спорта? Защото нали, преди години, поне аз тренирам доста години, нали, и жени в залите изобщо нямаше. Сега постепенно доста навлизат, даже в някои зали са повече от мъжете. Да, има и тази тенденция. Да, в смисъл по-опорите са такива, много повече упражнения, нали, да вкарват, поне така аз наблюдавам. Това може би влияе малко, идва и от социалните мрежи, където се предлагат. Абсолютно, да, всички искат, нали, да станат вече вариации, такива... да са фит, добре да изглеждат, което няма лошо, много хубаво даже. Аз винаги съм спортувала, като малка тренирах 7 години акробатика. Още в тинейджърска възраст спрях рязко и преди 20 години влязох в фитнеса, благодарение на моя съпруг, който ми е треньор Христо Жилков. Той ме вкара, тренирах, първата ми зала беше една много мизерна зала в Западен парк, не знам, може би и ти може да я знаеш, повечето фитнес така. Да, не им казвам, да се обида, че е зала. Ми не, така да се беше. И то времето преди бяха всички зали такива. Тогава стартирах. Не, аз съм от Пазарджик, сега да не се обиждат, ама си такива залите бяха доста зле. Да, за разлика от сега вече има доста. Мръсни, такива. Доста по-добре изглеждащи. Здравей. Тренирах чисто любителски. Много хаотично, въобще не спазвах някакви режими. Винаги съм била слаба с бърз метаболизъм. 2-3 пъти тренировки седмично, зависи да както се тренира. Попаднах случайно 2018-та зад сцената на един от турнирите в България. И тогава дори имаше въпроси към мен, аз коя категория съм точно, коя височина. Което ме наведе на мисълта, аз защо ме питат, може би става. Да. Видях и всъщност бикините отзад, че са достижими като форма, защото знаеш сцената. Сцената, да, ти има снимка, да ги гледаш, да, си казваш. Да, в смисъл изглежда съвсем различно, както и мъжките категории, и женските. Да. И така решихме да пробваме. Нямах никакви очаквания. Дори преди години, тъй като покрай мъжа ми започнах да ходя още от 2003-та на състезания по бодибилдинг. И тогава на едно от състезанията гледахме категория бикини и коментирахме, той каза така, може би на шега, не, ти не си за тази категория, въобще нямаш данните. Тогава не съм си помислила. Защо си била по-слаба ли? Що? Ами може би чисто структурно като скелет, тъй като аз съм малко по-тясна рамка цялостно. Раменния пояс, ханша, съответно и талията седи по-голяма
А то какво се търси като цяло? Ами хикс рамка. Хикс рамка се търси, баланс, то естетика, да, си, да, абсолютно, да е красиво и балансирано, да. Нали, да няма наделяващи мускулни групи, диспропорции. Да няма груби детайли, груби, да, мускули, да, точно така. Като повечето хора, както си мислят, нали, че след като тренираш, ще станат много груби и това са пълни глупости. Абсолютно. Просто може би са оправдания. Нали. За мен фитнеса, аз често го наричам като изкуство, реално един творец, който работи с глина върху, да, себе си. И можеш наистина да моделираш тялото си по начин, по който искаш да изглежда, да прикриеш слаби страни, да подчертаеш силните си, така че... Но пък трябва да положиш много усилия и хората... Да, няма как. В днешно време не обичат да се мъчат. Има го това, да. За съжаление, всеки иска бързо резултати. Ако може сега, веднага, не се замисля въобще за здравето си, за това, че тези бързи резултати ще са временни и после положението става по-зле. То по-скоро трябва да стане начин на живот. Точно така, да. Лично аз, при мен е начин на живот и при много други, които съм коментирал, тези диети и така нататък, нали, те не ги плазват някакви храни, защото просто те ще се хранят здравословно. Да, точно. Стане ли начин на живот, всичко се получава. Да. Добре, става 2018-та, решаваш да се подготвиш за състезание. И какво променяш изобщо в тренировките? Какви сте били тренировките преди това? Ти каза хаотично. Хаотично, горна-долна част, някакви кръгови тренировки. Вече... Чисто здравословно. Чисто здравословно, просто имах някаква физическа активност. Тогава, пак казвам, не спазвах никакви режими на хранене. Докато, когато вече... решихме да се готвя състезание. Съответно, основното промяна беше храненето, защото аз трябваше да покача мускулна маса. И до ден днешен, нали, работя върху това. Да. Процесът е бавен, труден, но с постоянството се постига. Абсолютно, постоянство, да. Се постига, храненето се промени. Съответно, тренировките зачистиха, като се наблягаше на определени мускулни групи, нали, които трябваше да се развият. В началото нямах никакъв гръб. Кои мускулни групи са важни за бикините? Реално всичко, като се замисли човек, но най-вече глутеус и задното бедро и раменния пояс, рамената рамената, да. А гърба? Тази ширина. Гърба специално в федерацията, която съм аз. Говорим, ромбоидната част. Да. Ами да, трябва да развит по всички положения, макар че в моята категория специално гърба не се гледа, но ти за да изпълниш дадената поза, ти трябва да имаш тази ширина и да имаш развит гръб, за да покажеш. Последно време гледам, че те дори не си местят косите да им се вижда гърба. В MPC, да, не се местят. В MPC не се местят, тъй като аз в началото се състезавах в IBB, преминах към MPC. В IBB, да, косата се отмества и се показва съответно... Да, защото реално се крие много голяма мускулна група и аз не мога да си разбера защо го се крие. Ами такива са им правилата и съответно... Да, но не спирам да го тренирам, защото той ми дава допълнителна ширина, тази хикс рамка, която търсим. Да, абсолютно. Добре, като храна, какво промени? Започна ли да смяташ макронутриентите, примерно колко калории приемаш на ден, колко протеин, мазнини, хидрати? Да, няма как. Част от процеса е това нещо. И започнах, началото ми беше много странно и трудно да свикна с това нещо, сега вече... А еднотипно ли се храниш като храни или вкарваш различни видове меса, вали хидрати? Според това как се чувствам, защото понякога, знаеш, като еднотипно умръзва. Да. Гледам да си разнообразявам, някой път ми седе само, да кажем, пилешко, ям пилешко, в един момент ми пипва, сменям го, да, разнообразявам. Какви килограми ядеш като месо, като количество, да речем? Ами, за бикините като цяло не е нужно да се изяжда и супер голямо количество протеин. Да кажем, към момента някъде протеина дневно ми е 160 грама. Някакъв половин килограм, да кажем, пилешко, плюс протеинова пудра. Да. Имаме за тренировка. Яйцата, да. Яйца ям. Като при мен случая си позволявам да ям и цели яйца. По-вкусно също. Да. И ти ядеш по доста по-малко и аз. То идеята е, че те повишават холестерола и оттам вредят и имат и сяра, да речем аз както ям по 30, да, така, тогава, ако да, изям как. 30, но между другото мога да ги изям, нали? Със сигурност. Да.
хапвам си доста яйца. Аз не бих мога. Яйцата, между другото, са ми една от най-гадните храни в диетата. Не обичам. Аз без яйца не оставам. Даже съм правил такива видеа, сутрин ставам, изпървям ги малко, смилям ги и ги изпивам. Това ми е закуската или ги правя като рокки. Ако са рокки, мога да изям 30 яйца наведнъж. Просто не, не. Или едни палачинки, скоро ще направя едно видео. Какви палачинки си правя с протеин и с чисто белтъци. Да. Но много вкусни става. Така е опция, да. Аз и си ги разнообразявам и така нямам апетит за сладко, нали, някакви такива неща. Да. И си правя такива някакви десертчета сам, което е добър, нали, вариант. Да избегнете нездравословно. Да, ставаме това. Доста изобретателни, когато сме на... Той има супер много рецепти, само човек трябва да пробва и да дали малко време. Да, и да си намери своята, която да. Наистина му харесва, да му пари вкус. Да, и здравословно. Да, и с дъщеря ми си правя такива кекчета, някакви да, такива мъфини. Да. Абсолютно здравословни. Моите деца също да ядат бърка и много често, вместо да им купувам готови йогурт, такива плодови кремчета, протеин с, да. Скир или... Обезмислена извара и... Абсолютно. Всяки вариации има, да. Въглехидрат? Въглехидрат? Мога да кажа към момента, защото през годините всичко се променяло. Към момента, нали? В смисъл... Към момента съм... Към годините си, преди си ял повече, предполагам, нали? За наступаш повече време. Да, сега съм дневно, когато не въртя въглехидратите, на около 200 грама. Последната ми подготовка от тази година е при нея така въглехидрати на ротационен принцип, т.е. 2-3 дни са на ниски въглехидрати, после зареждане. Ниските са ми 150 грама. Да. Зареждането ми е около 450 грама въглехидрати. 150 грама? За деня въглехидрати, да. Това си е доста добре. Ами добре, да, като цяло да не съм падала на супер ниски. Просто организъм ми го позволява и нямам нужда да... А нули такива пробвал ли си без въглехидрат? Не съм имала. Не съм и фен, защото знам, че смачкат много мускулатурата. Със сигурност, това си е голям стрес за организма, да. Но слава Богу не ми се налага от този момент, дано и не се налага. Да. А тренировките? Вече започваме да разделяш мускулните групи? Да. Разделям ги в момента. Е така, в последно време... Какъв ти е тренировъчният сплит? Тренирам 2-1. Открих, че по този начин не успявам така да добре да възстановя тялото си. Горе-долу се значи спада 5 дни в седмица тренировка, ако сметнем. Имам 2 тренировки за долна част, акцент е глутеус и задно бедро при мен в случая, съобразено нали, с категорията и изискванията. И 2 тренировки са ми за горна част. Едната е гръб и задно рамо, другата е рамене и ръце, което вече наблягам и на предно, средно. Като упражнения, колко правиш примерно за мускулна група? Ами много индивидуално, примерно при раменете съм забелязала, че по-добре ми се отразява да правя повече упражнения и с повече повторения, докато при краката е малко по-различно, нали? Там са по-малко серии, по-тежичко. Да. А като повторения, самите повторения, примерно 12-15 ли са, или са по-малки? Много бройки? Зависи, да кажем горна част, средно между 10-12, зависи от упражнението за рамене, някой път може и 15, за краката между 8 и 12, зависи пак. Да. Вече за глутеуса някои упражнения, да кажем и при хип тръста, ако е с по-лека тежест, стигам и до 20 повторения, зависи как го обработвам в момента. Да. Така че не мога да фиксирам точно да... Аз тренирам и по интуиция много често, знам, че днес трябва да правя глутеус. Следя нали, формата си, какво трябва да подобря, да наблегна и съответно променям програмата си. Някои упражнения се повтарят, някои не. Да. Добре. Просто усещам тялото си и разбирам какво трябва да свърши. Като дойде първото състезание, в смисъл там при вас позинга, това при всички, нали? Позинга е много важен. Да. Някой помогна ли ти от видеа ли се научи, защото при мен лично... беше много интересно, да. Беше много трудно. Всичко. Да, позинга, на мен дори сега ми е трудно, аз вече имам живи, здрави, другия месец ще направя 20 състезания, имам над 30 излизания на сцената и пак правят грешки, и пак се учи, усъвършенствам, то няма как. Ай, знаеш, формата като се променя непрекъснато. Да. Ти променяш и позинга, сменяш ъгъл, да кажем най-просто в дадена поза. Значи за позинга аз, при мен беше интересно, че аз стартирах
така интереса ми към пластика, още преди да започна същинската подготовка. Да. Някъде половин година преди да стартирам вече диети, тренировъчната програма, която да следвам. Значи учех се от интернет основно, от други атлетки, които ми харесват и ме вдъхновяват. И в началото ме правих тогава Съни. Да. Преподаваше, отидох и при нея 2-3 пъти, мисля, че за малко позинг, така урок, уроци да ми даде насоки. И после вече сама продължих. Така всъщност се превърнах и в позинг треньор, някакси, може би от акробатиката и от това, че аз работя сами като модел пред камера и така нататък, нямам притеснения на сцената и много свободно се държа, много уверено, което се забеляза от съдиите и от атлетки. И започнаха да ме търсят. Точно това, което си говорихме този ден, нали? Не само позинга, нали, примерно визията, изражението, усмивката, просто излъчването, нали, е много важно. Именно за това, примерно в моите позинг класове. То си личи, когато излезе състезателките, коя ще се класира напред, просто по начина, който излиза. Начина, по който излиза. Точно, аз уча не само на задължителната поза, аз уча на цялото всичко поведение, от първите стъпки, в момента, в който. Така ли? Офис, шефове и така нататък. Ние ще снимаме една смисъл. Аз знам, но шефът ми каза да ви кажеш нещо. Да, добре, няма проблем. Окей, няма нищо. Те хора ще ми се сипат. Здравейте, отново сменихме локацията, защото ни казаха, че трябва да се преместим от кафето, което снимахме. Така продължаваме с интервюто с Йоана. Какво говорихме? Че аз направо изключих. За позинга, да. Стартирала много по-рано. Да, да. Вече научи се да позираш. Ти каза, че ти е помогнала това. Съни? Съни? Да. Защото по интернет само така да го кажем, да гледаш. Имаш ли предсценична треска, когато преди първо сезоне? Не. Не, защото аз имам така да кажа тренинг, дълги години съм работила като модел, снимал се на различни филми, работа си, работа си в чужбина и телевизия. И обичам да съм пред камерите, да на прожекторите. Реално, често казвам, че пренесох на спортната. Да. Така че има ваше вълнение, разбира се, щастие, душа, но така оценища треска не. Мен лично първият път ми беше много притеснен. По-скоро бях много умаломощен такъв от глад, пиех някакви диуретици, нали, за първото състезание. И как ми е първото състезание? Спомняш ли си? Да, няма как да го забравя, защото все пак станах и първа в моята история. Да. Браво. Аз реално бях планирала първото състезание да бъде в чужбина. Което, след време като го измислям, е доста глупаво да отидеш директно на международна сцена, без да имаш опит, защото на международна сцена конкуренция е много по-силна и много по-подготвена. И така се случи, че през месец преди първото международно състезание, което беше в Румъния, аз бях вече готова като форма, имаше две български състезания. Тогава и предполагам, че по-добре да се пусна да видим въобще какво се случва на сцената, защото едно е да позираш вкъщи, нали, да тренира залата, да. Друго е вече. Един вид това в България ти било тренировка, нали, пред по-голямата сцена. Първо излязох тук, след това вече дори на първото международно състезание станах първа в едната категория и трета в още една, тъй като аз излизам и на мастер на класическата категория. Каква е разликата? Разликата е във възрастта. На мастер са ограничени освен в височината и във възрастта. Да. Ясно. И ставаш първа. Вече хората около тебе как реагираха, нали? И реално важна е подкрепата на близките ти, каза, че съпруга ти е треньор. Ако няма подкрепа в семейството, нещата няма се получи. Да. Защото когато се случи състезание, ти сам знаеш, така доста се концентрираш именно на това. Живота ти се малко така променя, изолираш се от останалия свят. Да. Дори да се опитваш да живееш така нормално в кавички, трудно е. И ако наистина хората от тебе те разбират, нещата няма се получи.
да. Ние преди децата няма време толкова за тях, за да, и това съпругът и изнервен си от самата диета и тренировките, да, цялостната подготовка. Но хората в последствие, нали, съответно реагираха доста положително на това, което правя. В началото, когато още се готвих и казваха защо се занимаваш това, нали, ето ще качиш мускул, да, да, така. Родителите ми също в началото бяха така малко изумени, изненадани и странно гледах на всичко това, но сега гордеят с мен. Да, супер. Щастливи се всъщност, че предприех този риск, тази промяна. Да. Но то ще е здравословно, чисто здравословно е добре, нали, човек да спортува и да се храни по такъв начин. Те хората не го осъзнават, но примерно като стане на 50 години, като си направи съпоставка, този човек, който се храни здравословно и не, ще има разлика 100%. Сигурно. Да. Ти каза, че даваш уроци по позинг, ще оставя координатите на Ивана долу под видеото, може да се свържете с нея. Допитвате се често момичетата, които искат да влязат, нали, в форма или изобщо да се пусне на състезание. Ти реално само позинг или и цялостна подготовка им предлагаш? Скоро всъщност започнах да се занимавам и с така общо да го наречем фитнес коучинг. Имам едно момиче, което готви в момента за състезание. Често казвам, опазах се от това нещо, защото знаеш тенденцията, масовата е, само в България, идеш на едно състезание и ставаш фитнес тренер. Да, аз направо. Ти разбираш, аз напълно съм го търсила това, не съм го искала, но има търсене още от самото начало, когато отказва. Но в един момент вече, когато натрупах и опит, аз работя с жени, съответно ли занимавам се с точни напитани планове, на тренировки, цялостна промяна, зависи кой какво иска, какво цели, подобрява много се здраве. Така, с натрупан опит аз вече знам нещата, как работят при жените. Мисля, може да доста по-специфични от мъжете и много от мъжете правят грешки, тренират жените като мъже. Мене също ме питали и аз си казвам, аз мога да ти кажа как да направиш мускули, но не знам как да позираш и всички тези неща, нали, които са някакви тънкости. Така че отскоро да ме... Дори за Борислава, която си говорихме пак, аз си казах, аз мога да ти направя мускулеста, но не и другата. Но пък вървят ръка за ръка, трябва и двете неща да се работят. Голяма грешка правят хората в сферата на състезателния бодибилдинг и мъже и жени, че не отделят точно на един бодинг. А той трябва да върви ръка за ръка още от самото начало. Абсолютно съм съгласен, да. Аз много често го пренебрегвах първите състезания. И след всяко състезание просто чуй дали ще изкарам състезанието, дали няма припадане в сцената, защото нямах въздух. А то е липсата на тренировки от позирането. И преди световното, което ходих, там ми казаха, нали, че там не ни прибират на сцената, стоим постоянно на сцената. И аз трябва да съм примерно 20 минути релакс. Така е, ти не трябва да изпускаш реално формата, защото да. Съдиите дори да има наредени на предна линия атлети, те могат да искат допълнително нещо да видят в теб. Абсолютно, и, да. Са сигурни за номерът и да погледнат. И ти, кога си отпуснал формата, това е повлияло за сигурност на позирането. Да. И много се надъхах и всеки ден позирах по половин час постоянно, нали? Ти си осъзнал, да. И вече започва състезанието. И мен единственото притеснение ми е само да не припадна, дали да ви стане лошо. И се оказа, че даже много добре се справих. Без да се задъхам или нещо от сорта, там минус всичко, което трябва. Да. Нещо много полезно, което казвам всъщност, той с теб си е полезно в позинга, да имитираш сравнително позиране и да задържаш максимално да бъде така ползна, за да може да се тренираш издържливостта. После вече на сцената... Абсолютно, при нас е самото стягане, когато държи стегнат, нали, и те те завъртат 3-4 пъти и там вече ако мускулите се изморяват и не може да се стегнат толкова време.
Да. Адреналина, емоциите, всичко си оказа влияние. Даже миналото година сме се спътнено просто на задни щети на дипломата. Една жена, тя категория, беше, не беше бикини някакви сами неща. Първо беше ревяха за първа втора, накрая излезе и само защото почна да си пускам бочки. Да, тя се изморила. Сработаха с това, че ги държаха дълго на сцената и просто в един момент вече изкарах. Да. Което е много жалко. Съгласна съм. Аз така в Македония ще я да припадна на състезанието. И те ни завъртат първи, втори, трети път и викат сега, ако ни завъртат четвъртия, 100% да припада. Но те пък ни завъртяха и викаме, извадих късмет, нали, цялото нещо. Минава първото състезание, ти каза, че си била реално в нашото, което е IFBB. И след това се местиш в Румъния и там са NPC, нали? Беше пак IBB. Аз година и малко бях в IBB. Там направихме с чистоти на състезания. Да, за година и малко бе аз тези. Ами аз ако мога бих правил още просто вече финансово зависи. Да, ще стигнем до тази чаша, ще разкажеш. А ти стоиш постоянно в форма, нали? То при мъжете е много по-трудно да стоиш постоянно в форма, нали? Аз съм близко до състезателната форма. Но той и аз така обичам да се държа, защото после, примерно, ако както масово искат да трупат килограми, натрупват много мазнини и реално те губят едни 2 месеца, вместо да обработват самата мускулатура, те изгарят мазнини. Да. Но те не го осъзнават и реално тези, които са на световно ниво, не говорим тези, които са класирали за Олимпия, примерно при мъжете, те ходят примерно на 10 състезания да натрупат точки за Олимпия, или там да се класират и се стоят постоянно във форма някаква. Да, професионалистите, ако наблюдавам и тези в Америка, там. При жените не знам как ще, но предполагам и там е да, така. Това, което аз следя, е, че те целогодишно са близки до състезателната форма. Да. Много по-лесно случай процеса, следствие да влезеш във форма и пак можеш да се надграждаш. Виждам го по мен, виждам го по тях. Да, със сигурност. Не е да ставаш, аз това не го приемам само при бикини, че тази категория и да идеш в лицо в състезанията и човек не може да познае, че си състезател. Слиза въобще в хитна зала. То по-скоро, като се отпусне, човек почне да яде някакви такива неща и то организма се презапасява. Защото си мисля, че пак ще влезе в калориен дефицит и голяма грешка правят. Направи 10-те състезания и реши да преминеш другата федерация. Каква е разликата в двете федерации? Защо изобщо реши там, нали? Ами аз, когато още... Или реално си постигнала нещата, които си искала в тази федерация? Когато реших да състезавам, аз си бях набелязала състезание, което се оказа, че NPC тогава. В България нямаше такава федерация към NPC. Аз съм нова, нали, зелена, въобще не знам подробности. И логично е нещо, това, което е близко до мен, което случва в България. Там да... Да, да правиш там първо. Да. Но винаги съм искала в NPC. Дори датчики, с които впоследствие съм се запознала по състезанията, и сме си комуникирали, и са ми казвали, като обратна връзка, че чисто структурно, като форма, мускулатура, кондиция, че аз бих седяла по-добре в NPC. И в един момент... Имат разлика в критериите ли? Ами самата дефиниция е по-различна. В разни дни, че ви една идея по-забладени, няма я тази изчистена, която назад от тело са детайлите, позирането на ми, докато в NPC качеството като че ли е малко много. Да. Имаш предвид. Бих го описала като вас. Да. И в един момент просто вече реших да имаше близко състезание до България, в Румъния. От една форма скочих на другата. Така преминах. Там има ли разлика в позинга? Да. Между NPC има огромна разлика. В FIBB имаме 4 пози задължителни. Там има само 2 предна и задна. Поза. Нали, вече преходите също са доста различни. Малко по-различно случва нещата на сцената. А там как се научи с позинга? Някой пак помогна ли?
сама. Аз съм самоука, последствие, нали, след като някаква основа изградих надграждането, аз сама си го правя, търся си го, гледам, непрекъснато обществозирам. Да, да. Търся си, така съм усъвършенстваме, защото искам да се поставям винаги в най-добрата степина по възможност. Самокритична ли си? Да, много. Много и често, да. Това е важно според мен за развитието. Аз също никога не се харесвам. Да, точно. Да. И постоянно мрънкам на хората около мен, че нищо не става. И така може би надграждам малко по малко нагоре. Да, човек в спорта не е самокритичен. Мисля, че няма да може да постигне така, прогрес и добра форма и да надгражда. Да. Защото има, виждам и такива атлети, които са доволни, харесват. Окей, нали, аз съм доволна, че постигна тази форма, обаче не трябва още. Да. Да... Самозабравя се, нали? Никога не мисля, че съм най-добра. И... Винаги има по-добър, нали? Винаги има. Аз поне така търся човека, който да настигне един вид, трябва да гона някой. Много интересно, не знам при теб дали го има това, че в началото, когато още нямах този опит, това око да видя веднага този атлет е окей, става форма. В началото много атлетски, само при мен, които ми струваха невероятно и в България в чужбина. Сега, като погледна назад, съм се чудила как въобще съм мислял това нещо. Днес е нивото, което качваш. Вече създаваш, имаш опита, имаш вече професионално око да виждаш нещата. Показва, че ти всъщност наистина си надградил и растеш. Да, в сравнение с останалите. Да, да. Как мислиш, че нивото в България на бикини състезателки, да речем, развивали се, има ли нови момичета, които искат да занимават това нещо? Изобщо формата подобрява ли се? Или просто стоят на по-ниско ниво едно, което е по-аматьорско и... Нивото, защото ги мързи, нали, за мен лично. Нивото като цяло в България не е високо. А защо според тебе не е високо? От една страна, защото тези атлетици не излизат от чужбина. Когато излезеш чужбина и станеш до... често там се среща с титулувани атлетки, които имат сериозна вид, добра форма. Може би няма смелост да отиде там. Другото, което мисля, че ги спира е финансово от другата страна. А мисли, че не си поставят високи цели? Речеме, не е целта, защото много хора са мъжества. Аз искам да изляза на състезание. Пък какво ще е класирането? Дали ще се представя добре, изобщо е без значение. Просто момчето си направи някакво снимки, да речеме, или момичето да каже, аз съм състезателка или състезател. Ти, примерно, си била с ясната представа, че трябва да отидеш в чужбина, искала си първо състезание да е там, нали, имал си по-високи амбиции, да речеме. Да, на много тези, които излизат на сцена, целта им просто да влязат за момент във форма, да се видят на сцената, привлича ги блясък, абсолютно, да. Той изглежда отстрани много така красиво и лесно. А всъщност, за да изглежда по този начин, седи адски много труд, лишения. Но покажи, класират назад, аз не знам, аз ще се побъркам просто. Примерно, ако съм примерно трети, знам, че другата година ще се потрудя два пъти повече, за да стана втори. Но някои си стоят на едно ниво и просто не иска да ме изграждат. Това наблюдавам аз като тенденция, никакъв прогрес. Да. Уж тренират по-добре, хранят се по-добре, уструпат опит, сменят треньори. Може би и от нас най-треньорите, които избират, влияят на това нивото да е такова. Има ли добри треньори в България по бикини фитнес? Реално, какви са критериите да избереш един треньор? За мен лично треньор е човек, който е с мен в залата. А с другото е човек, който, да речеме, комуникираме, обсъждаме някакви неща. Но той не е ли с мен в залата? Да види всяка моя тренировка, всяко мое упражнение, да говорим как се храна, да ме следи визията всеки ден. Това за мен е треньор. Другото е просто човек, който
ти помагат, има странично наблюдение. Партньорите бикини може би се броят на пръст. Защото според мен са масово онлайн някаква там, да има някаква комуникация, колко да ти вземе парите. Това е доста актуална опция за трениране. Но пак зависи върши работа, защото особено в Америка топ-треньорите си го доказат, те имат изключено много атлети. Те имат много атлети, да. Този, който комуникирах, Маур Саси, дето той има някои професионални състезатели. И с него започна подготовката. Ние си говориме. Ако ти кажа каква беше комуникацията, той говори на италиански, един македонец го слуша, македонецът ми превежда на български, ти така в общ чат, направо ужас. И има предвид, че той не ми е казал нещо, което аз не знам. Просто разсъждавахме и двамата, примерно да речем кой въглехидрат е по-добър за мене. Пробваме някакви проби, грешки и такива неща, но реално аз си правих всички тия неща. Ами ти са пък имаш и доста натрупан опит. Да, познал съм си тялото, това е предвид. Това така се е получило, защото то реално няма кой знае каква тайна в тялото. Да, да. Както много хора си мислят нещо вълшебно, има което всеки пази. Просто да ти трябва да опознаш тялото си, точно ти трябва грешка, да виж кое работи за теб. Но тя е доста гъвкава. Абсолютно. И в хранене, и в тренировки. Но без да пита човек, без да го приложи, да изчака, че някакъв няма как да го разбере. Трябва човек да е дисциплиниран, инструктор, да спазва всичко, което трябва. Аз като ми кажа, че някой не се получава, значи 100% нещо бърка в диетата. Читва някъде. Това е невъзможно, да. Аз като съм го изпитал вече и при него да не се получава. И имам предвид, че треньорите в днешно време просто са некомпетентни и просто идеята им е да изкарат някакви пари там. Когато идея състезателка, дали е състезател, той може да не става. Аз ако дойде някой при мене, защото си идва някои момчета, нали, и той ми казва, аз искам да стана състезател по културизъм. Казвам, пич, намери си друг треньор, защото просто ти нямаш данните за състезател поне близките 2-3 години. Викам, пробвай да видиш как ще бъде с някой друг, после вече. Да, много често не им казват и ги подкрепят и създават една такава иллюзия, че стават далеч от истината, специално за даден категория, в която искат да се слязат. То е особено в България, примерно и като нивото е по-лошо и вече като отидат, например, на някаква международна сцена и там като ги класират зле, и те може би се депресират, казват тук съдиите, не знам си какво, правят някакви такива продания. Което... Си мисля, че на международната сцена е много лесно, аз съди по това, че... Едва ли е лесно? Са ми споделяли коментари, те си мислят, че аз отивам я така печеля медалите в чужбина. Да. А всъщност е толкова трудно там да се докажеш и да се забележат и да те видят. Особено като българка, правиш ли разлика между ако си българка и дали личаме някоя по-развита страна? Да, особено това ви го имаш много. Да, то е навсякъде го има със сигурност. Усещам го в MPC, но не чак толкова. Но това ви би изключително много в България просто цакаха яко. А като... Ние нямаме федерацията никаква подкрепа. Социални мрежи, да речеме, ако някоя състезателка е по-известна в социалните мрежи, защото все пак всички съдии имат социални мрежи, гледат, следят, нали? Защото и при мен е постоянно, получавам покани такива деца, мои съдии. Според тебе това важно ли е? Той така... има ли някаква солидарност, ако ти си по-популярна в социалните мрежи? Защото има някои хора, които изобщо не ги развиват. Не? Мислила съм си го. Има така доста съвпадения за хората атлети и мъжени, които са мислим доста развити в социалните мрежи и съответно добре се получава и на сцената. Да, да. Но има и такива, които въобще не си развиват профилите, пък пак се вяват. Така че не мога да кажа на 100% че има тази тенденция да влияят по този начин. Да. Но сигурно си има понякога. Аз поне така си мисля, че има. Поне при мен съм го забелязал, нали? По-популярните атлети в социалните мрежи популяризират спорта. Да. Повече хора достигат, но малко. Абсолютно.
да има такава реакция от съдиите? Казахме за финансите. Трудно ли е една подготовка от чисто финансова гледна точка? При мен е доста скъпо. Просто това човек и аз, дето нямам спонсори, трябва точно да обича това нещо и да си дава парите така, реално седна на вятъра, нали? Защото първите години реално беше така. Докато си завърта нещата, влагаш едни пари, влагаш и нищо не изкарваш. И в един момент се замислиш, а аз що влагам тия пари? И си бях въобразил, че някой спонсор ще дойде да ме спонсори от някъде. А той се не идва. Те много хора да си мислят, че е така става спонсорството, но също доста трудно, особено в последно време, когато вече има толкова много атлети и толкова много инфлуенсъри, да, които пък рекламират от кашкавал до кули. Това също не го разбирам. Но става, те се продават евтино. Те се продават евтино. Ме също не предлагали много такива и в канала ми да те предлагат. И аз му казвам, пич, ти сериозно ли си за там 200-300 лева или нещо, някакви такива смешни пари? Викам, това аз, викам, не мога да си плата водата в фитнеса, викам, с тия пари, дето ми ги даваш. Не, значи... този спорт е изключително скъпан. В началото, както казваш, ти е вложение. Аз като видях, че всъщност нещата се получават, следващата цел беше вече да го обърна хобито, нали, удоволствието и в работа. Да. Но ето сега вече чак третата година, четвъртата, аз вече започвам да работя за себе, след като съм изградила име, след като да. Доверие, след като съм доказала себе си и хората виждат едно постоянство и в мен това, което правя. И без специално, не знам ти как се спраш, но аз без спорта няма да мога да си позволя знаят, които правя. Аз реално... едно състезание. Реално, ако имам спонсор, аз няма да искам да прибера нито една стотинка за мене. Ще му дам отчет за всяко едно нещо, което купя, просто да имам спокойство, да се готвя, а не аз цял ден ходя по задачи нагоре-надолу. И реално ставам сутринта в 6, тренирам, ходя цял ден обикалям, вечерта съм с капан. Масово, нали, най-добрите спортисти ядат с път и лежат, нали, и си почиват. И спонсорството това осигурява. Да, при мен е реално спонсорството ми покрива състезанията. Там включвам разходи, като, нали, спонсорство, самолети, българско спонсорство или... Ами, българско спонсорство, кредитни добавки и още една компания, знам, да не мога да кажа. Може, както ти. На Тралико и Евроиз. Да. Към момента съм и спонсори, аз съм Тралико работи вече още от самото начало. Да. Просто с тях ми са оградили времето, така, неоднократно партньорство и доверие. И точно както казваш, ти предлагат и най-различни брандове да рекламираш. Обаче за живот стотинки не става. Да, аз за това на качеството, аз обичам да работя в дългосрочен план. Да, и дори не разбирам как различни атлети, мъже и жени, в един момент казват, този процес е най-добрия, следващия месец рекламирам. Да, да. И хората как се връзват на това нещо и да... и да ги някакси несериозно. Да. И Еврин, знаеш, пред теб подкрепя спорта и така се случи, че и те се получиха, за което много благодаря. И наистина без подкрепа трудно много. Човек сам ли си търси спонсорите или те намерят? Защото аз не съм се търсил, може би това не е проблема, нали? И по двата начина. Да. При мен случайно стана това с добавките, още от самото начало, просто самите брандове, особено свързани с добавките, те си следят нещата. И това, което се случва в различните сфери на различните видове спорт, аз привлякох тях за това, че съм по-различна съм от типичните атлетки, защото те повече са на 20 години, аз съм вече жена почти на 40, след 10 ми правя 38, имам две деца, което нали, правя със себе си, с тялото, харесва се, мотивира, вдъхновява. Абсолютно, да. Всяка жена иска изглежда на тези години така. И това се харесва на хората, които са от мен. Да. И да не е да продължава да те подкрепят.
Добре. Значи това е моят протеин също. Ще го опиташ. Да. Пък да много ти хареса. Другото, което е, важни ли са добавките, както каза? Важни са. Няма как. Мисъл, за възстановяването. Какви добавки приемаш изцяло за твоето възстановяване? Ами, сутрин с закуската си взимам един комплекс от витамини, така женска форма, където освен нали, витамини и минерали в комбинация с режими. Много витамини. Да, женска здраве. Допълнително си взимам нали, магнези, омега-3, антиоксиданти, с които предполагам се пак и сърцето и кръвоносна система, като кютен, ретрол, какво още. Селен пия за щитовидната жлеза. Нямам проблеми, но да. Все пак има хора с заболявания, да. Превантивно все пак стази с диети, с този стрес, който спрещам и отвижда колата на тяло. Абсолютно. Да. Протеин, да, креатин, витамин, да, точно така, те са част. Да. Важна част ли са за подготовката на състезател? Когато си в период, примерно, да намалиш дозите или ги спираш и усещаш ли разликата между... За добавките? Да, дали те възстановява по-добре или... Ами то тогава се променя и храна, и тренировки, така че... Имам преди важна част ли са за подготовката на зависи с детето? Със сигурност. Те са част от целия пъзел, но не може да се разчита на тях. Защото много хора си мислят, че взимаш този протеин или елкаретина и могат да отидат в протеин, могат да тренират за когато решат и ще се случи нещата. Не. Те са просто наистина, това са добавки. Те помагат процеса, но не трябва да разчитаме сега. А за хората, които не спортуват, според тебе важно ли да приемат добавки? Защото аз съм казал, че, че е по-важно, отколкото хората, които тренират и се хранят здравословно. Защото реално те нямат здравословен начин на живот, здравословно хранене и възстановяването им е по-важно, нали? Няма те да те се хранят хаотично, непълноценно, не си набавят нужните хранителни вещества от храната. Така че при тях е най-елементарното един мултивитамин, един магнези, защото правилното и на възрастта. Да. А други начини за възстановяване, в смисъл някакви масажи, ходиш ли? Да, периодично правя масажи и спа. Обичам да правя, комбинирам, правя си медитации с сауна, парна, бади. Както да това, почивка съм, съответно. Пълноценен, така, опитвам се да спя 8 часа, макар че понякога е трудно, особено с деца, някакво късно, различни задължения. Да. А точно преди състезание, добре да попитам, какво е обезводняването при вас? Мисъл, как се случва обезводняването? Като при нас, при мъжете, пие се много вода, спира се сута, нали, близко, прима... Да, близко е. Правила съм, нали, правила съм това и сега всъщност го правя, но не, няма това голямо наливане, поне при мен. Да. Да, да кажем, ето последното състезание, първите дни, първите трени, този пикуик, който се прави, някъде по 5 литра вода си в няколко дни, но не съответно с по-ниска приема на килограм, след това 2 дни зарежда. Как се зареждате, нали, с увърхрат? Намалих, да. Да, а султа спира ли се? Да, да, правихме ротация с султа. Съответно в дните, датани, в които зареждах, нямах приема. Да. Така че близко. Сходно е, сходно. Да. Но то при мен лично е много водата, защото аз усещам, то трябва да има уриниране, уриноделяне там, примерно натрия да излезе, нали? И при мен трябва много вода или да включа диуретик прекалено голямо количество. А то, в смисъл, ме смачква, изглажда мускулатурата и по-добре да наливам повече вода, така съм го преценил. Да, допълнително използвам показва диуретик, това да се трябва да трябва да трябва. Да, и аз по същото начин. Това по-видимо вкарвам последния месец. Но трябва да излезе кожата, водата под кожата. Задължително. Добре, какви са ти целите за момента, предстоят ли ти състезания?
така, ами да стартирам подготовката за следващото, което е средата в края на август в Румъния. Трябваше да има още едно в началото на август в Испания, в Аликанте, обаче сега има някакъв хаос с полетите. Да. Не знам дали си чул вече. Не. Заради COVID-а ситуацията от тези 2-3 години, а искрено с този персонал в момента има адски много полети и пътуващи. За Турция, аз сега ще я да пътувам и там ми кажа, че за Турция просто полет... Като канцелират полет. Да, да, да. Аз се прибрахме от Италия от последното ми състезание и излезе ни злат на тренирането. Три дни добриви, прекачвания, просто беше страшно, цените скачаха всяка една минута, за да си купиш билет. Беше някакво кошмар, не ми се беше такова нещо. И това ми иска да реши, че няма да иска да се спаня, тъй като авиокомпанията е същата. Да, да не стана същата. Предстоят още да цяло лято, това да чухме такива проблеми с консолиране, а аз вложа време, пари и накрая да не мога да стигна ли нещо се случи. Да. Няма смисъл, за това съм се насочила директно към края на август. Есента също планирам състезания в българското MPC, ще има трето издание и планирам да участвам там също. Да. Има ли вече хора? Аз не съм ходил да гледам, а мисля, че се преместват вече от едната федерация в другата. Да. Има желаещи, аз мисля, че ще работим и ходим. Какво е предимството, примерно, да речем бикините, да се преместват? Има ли защо? Просто ли се? Просто въпрос на личен избор? И въпрос на личен избор. Отделно зависи, нали, и генетично как се предразположи като форма в козите, къде ще бъдеш, къде ще си по-добре. Да. Но и NPC е популярна, може би да, всъщност най-популярна федерация в света, достига за много повече хора, брандове, самите шоута, да го кажем, които видят създания на много високо ниво. И мога да сравня с опита ми създанията, които съм била, България, но трябва да дойде да гледаш. Ще дойдеш, ще дойдеш, да. Това наистина е много високо. Организация, това, което трябва да днеш, защото това е важно. Да, да се чувства добре. Един вид уважение към труда ти, най-малко отношението и сцената и всичко, което предлага, има и награди. Наистина да, мисля, че има по-голям шанс за развитие за един атлет, колкото най-вече. Със сигурност, да, но ако си добър, нали, аз пак си имам някакво мое мнение. Реално, ако искаш да го развиеш като бизнес, да речем Яна, която е световна в IFBB, нали? Да. Тя има 1 милион последователи. Реално, да. Те я промотират навсякъде, нали? Постоянно снимки и така нататък. И тя си го развива като бизнес. Тя ако отиде в NPC, няма да има този успех. Но пък... Да. И аз по същия начин. В смисъл, аз знам, че да речем, ще бъда винаги в тройката, където и да отида, твори сега си гласа по-високо да отида, защото този, който ми беше най-големия конкурент, се мести в NPC, за което му благодаряш и лично съм му благодарил. Аз си мисля, че ти също ще имаш доста голям успех и много добре ще седиш. Въпрос на време. Въпрос на време е да по-скоро си имам мои неща, които искам да постигна и вече да се преместя там, нали. Да, всичко със време. Следващата тъпка определено е там, да. Доста атлети, между другото. Просто бях контузия, не знам дали ще мога да се възстановя, да изляза в достатъчно добра форма за състезание, пък може би за година ще се пробва. Имаш потенциал доказал, така че. Да. Добре. Това беше интервюто ми с Йоана. Дано ви е харесало. И ако ви е харесало, може да оставите долу коментарите, ако имате някакви въпроси към нея. Ще оставя, както казах, координатите долу под видеото, да свържете с нея. Сигурен съм, че ще научите доста неща. И да те попитам, би ли искала да направим една твоя, да заснем една твоя тренировка, някакъв тип позинг, примерен, нали, хората
да се запознаете цяло с това, което правиш. Страхотно. Добре, ще се радвам. И това от мен. Чао и до следващия път. И да не забравяйте да си купите протеин от сайта strong-energy.com или от сайта stanmiretov.com. Така помагате на мен за моето развитие и изцяло като спортист и за развитието на канала. Чао! Чао!